Левски на 90 минути от влизане в основната фаза на Шампионската лига. Точно 20 години след като тима влезе за първи път и за момента единствен в групите на Шампионската лига и 10 години след като български отбор влезе в груповата фаза на най-силния клубен турнир. Това беше Лудогорец преди точно 10 години. Пътят на Левски към Лигата на богатите преминава през стадион ОПАП Арена в Атина. Съоръжението се намира в квартал Неа Филаделфия в гръцката столица. Кварталът е известен като място на бежанците от Османската империя. Гърците, които бягат от Османската империя след гръцко-турската война, се заселват в квартала и той става тяхно постоянно препитание. Не случайно на стадиона има и музей на бежанците от Османската империя, като сигурно това е един от малко стадиони в света с два музея, защото освен музеят на бежанците, тук се намира и клубният музей на АЕК. Стадион ОПАП Арена е с капацитет от 32 500 зрители и е на два етажа, като вече прие и първия си европейски финал в турнира на Лигата на конференциите. Той обаче не беше никак благосклонен за отбора на АЕК, защото един от големите съперници на тима Олимпиакос игра тук финал срещу Фиорентина и не само, че игра финал, но и го спечели, така че се случи момент, в който в който Олимпиакос спечели финал на стадиона на АЕК и определено това не беше от най-хубавите финали, които АЕК можеше да си представи. В самото начало на стадиона ще видите огромен орел, който символизира логото на отбора, а след него започва и същинската част на стадиона. В началото има огромен букмейкърски пункт, а отляво е FM магазина на АЕК. Отдясно пък има малък параклис, който след като се насочите към него, ще видите стълбите, които водят към двата музея на бежанците и този, който е клубният музей. На стадиона има и тур, който започва от централната трибуна и включва посещение на тунела, терена, през залата, съблекалните и президентския скайбокс. Самото място е между блокове и не е много подходящо за стадион. Доста често има сблъсъци около стадиона, както и в самия квартал Неа Филаделфия, а само преди 3 години се случи трагедия, след като фен на АЕК загина след сблъсъци с привърженици на Динамо Загреб. Самият стадион се строи повече от 20 години. През 2003 година най-накрая започва строителството на стадиона. Тогава в АЕК всички са изключително удовлетворени от това, че могат да изпреварят съперниците си Олимпиакос и Панатинаикос, които нямат нови хубави стадиони. Но само няколко месеца по-късно огромна финансова криза удря Гърция и строителството е замързено. Отборът дори фалира през 2013 година и тогава за нов стадион въобще не може да се говори. Завръщането в елита през 2015 носи и нови добри новини, че започва актуализация на възобновяването на строежа, а от тогава през 2017 най-накрая е получен и нужния документ, за който да се поднови строителството. През 2018 това вече е факт и стадионът официално е открит през септември 2022, почти 20 години след като е започнат. Естествено, имаме и българска връзка в АЕК, а тя е свързана с легендата на Локомотив Пловдив и българския футбол Христо Бонев, който играе за тима в периода 1981-82 и записва 10 срещи. Илиян Илиев, доскорошният национален селекционер на България, също играе за АЕК и записва 10 срещи. Иван Русев записва 31 срещи, Диан Дончев записва 6 срещи, Ангел Колев 16, но безспорно най-голяма дира в историята остава Милен Петков, който записва цели 167 двубоя за АЕК, играе в Шампионската лига в периода 99-2005 и вкарва 16 попадения. Какво ще се случи утре и дали Левски ще влезе в историята с този стадион, който ще бъде част от Шампионската лига на отбора, или АЕК ще успее да се класира за основната фаза, ще разберем утре.